Това е Пловдивската телевизия. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с първото предаване на Будните, с мен Ивайло Дамянов. Темата, която сме сложили така за месец, общо взето, е нашето развитие в България тук и сега. Поканил съм едни интересни гости, с които ще ви запозная, с които ще обсъдиме всъщност първите 7 години от развитието на една личност в нашите условия. При мен са Величка Димова, бизнес дама. Здравей! Здравей! Много се радвам първо, че отделихте време. Искам така най-сърдечно да ви благодаря за това, че все пак оставихте личните ангажименти и сте тук при мен. Тук е Иван Достинов, художник и дизайнер. Благодаря. Здравей! И Христина Христова, работещ студент. Здравейте! Така, тук ще си поговорим сега наистина за тези 7 години, които са изключително важни и фундаментални в развитието на една личност. Нашите деца, как ги възпитаваме, какво правим, на какво ги учим в тези условия, в които живеем тук в Пловдив и в България като цяло. Да започнем от дамата. Вили, ти така като майка, разбира се, и като една работеща бизнес дама, която трябва да се умява да отделя достатъчно внимание на детето си и на работата си. Как ги съчетаваш двете неща и като цяло на какво се опитваш да научиш детето си в това време, като живеем? И значи като първо искам да почна, че аз имам дете на 4,5 годинки. Значи той е прекалено малко. Мисля, че му давам достатъчно добра среда за развитие. Другото, което е едно от нещата, които искам да заседна в момента, значи това са детските градини, детските ясли, още преди това детските майчинствата, училището. Значи това са едно от най-важните неща за всяко едно дете, за всяко едно развитие. Говорим за детето. Значи детето след като се роди, той е един вече работник на България. Де-факто държавата трябва да помисли малко или много за него. Не е въпросът доколко само ние да помислим като родители, но и държавата какво може да направи в това отношение. В тези първи 7 години, които изграждат така някакви насочености на това дете, неговите интереси, още взето то пита постоянно защо това, защо онова, нали, постоянно любопитства за всяко едно нещо. Ние трябва да се умеем по някакъв начин да му дадем едни добри, морални ценности и възприятия за добро, лошо, правилно и неправилно. Пипаш там пари или такива обикновени неща в ежедневието, които според вас какво е правилно и на какво трябва да се учат тия малки дечица, които те първо прохождат и така проглеждат за този свят? Аз си мисля, че когато детето започне да задава въпросите защо това, защо онова, според мен родителите трябва да му отговарят по възможно най-искрения начин, смисъл да няма табута в темите, да не се залъгва детето за истината на даден въпрос и трябва по някакъв най-подходящия начин родителя да успее да обясни на детето въпроса защо. За да може хем детето да го разбере и хем да няма скрито покрито, нали, да не остава с някакви погрешни впечатления за нещата от живота, които му се случват. Защото повечето родители им чувство, че така скриват истината и гледат си някакси по-детски да обяснат на детето, а всъщност това е един вид заблуда, която се получава. Аз искам да малко по-дълбоко да бръкнем в тая тема. Това с детските градини е много добре, с това как родителите трябва да общуват, но има едно нещо, което
може би е основата на всичките тия неща, които формират мирогледа на едно дете. Първо, обществото в България, то е разделено. Това разделение е във всяка една сфера. Вие знаете много добре колко малко семейства останаха. Така е, това е факт. Значи, в едно общество, където няма сплотеност, където Няма в голяма степен, освен разбирателство, до голяма степен самите морални норми са изкривени в момента в България. Това е така. Добре, защо така се получи? В този целият преход, който минахме заедно, много хора са навън, както ти каза. Ами защото няма държава. Какво са Когато липсва държавност, изгуби? когато липсва държавност, когато липсва дори функцията на църквата. Това е много важно нещо. Тогава моралните устои те западат. И сега какво се случва? Значи има разделение в самото общество. Ние сме говорили с теб, знаеш. Да. Пушачи, не пушачи, ЦСК, Левски, на етническа основа, религиозна. За какво може да се сетиш? Да. Всичко е разделено. Родителите също са разделени. Ето сега и от политическа гледна точка. И от политическа. Това е страшна работа. И тези деца, всичките те растат в тази среда. Да. Когато и родителите са разделени, как точно можеш да възпитаваш едно дете? Защото основното нещо, на което можеш да го научиш, това е любов. Така е. А как да му я дадеш тая любов? Има нещо друго. Значи понякога така се случва по-добре родителите да са разделени, но да кажем възпитанието и културата на детето ще бъде по-добре. Докато когато живеят двамата родители и нещата при тях не вървят, това означава по-добре родителите да са разделени, отколкото да са заедно и да страда детето, да вижда отрицателните неща на семейството. Не е ли по-добре да са разделени? Това го слушам много често. Нали, неразбирателството, ето че пак стигаме до неразбирателството между хората. Но все пак, нали, казваме да остане приятелство между майката и... Въпросът е да не окаже негативно влияние и да не травмира детето. Точно така. Значи, това не трябва всички случаи е така, но има преди това една стъпка, която също липсва в обществото. Човек да умее да прощава. А за да умее да прощава, той трябва да се излекува от една болест, която се нарича себеправедност. Себеправедност, знаеш ли какво означава? Знам. Да умееш да критикуваш дори и себе си. Не. Просто да мислиш, че винаги си прав. Не. Себеправедност е когато човек винаги има концепция, по която той винаги е прав, без да вижда грешките си. Когато няма толерантност, когато няма прошка, тогава винаги ще се намерят доктрини как родителите много красиво и розово да се разделят, защото това е добро за детето. Това не е добро. Говоря по принцип. Все пак, нали, да се запази приятел. Разбира се, да. Но по принцип благословенията в едно общество, те тръгват от семейството. Ако тази единица е унищожена, всъщност ние какво копираме от Запад? Освен всичките празници, които ги докарахме до тук, и всъщност ние вече забравяме за българските празници. Абсолютно е така. Ние почваме да копираме модела, по който те живеят. И в България от всяко нещо по-малко и общо взето става един хаос. В България имаше така голяма толерантност към семейството като единица. Това изчезна вече. Всичките тия неща, които идват на семейни начала, на свободна такава семейна обгрижност, това са глупости. Всичкото това нещо, то може да намериш десетки форми. Модерното общество, само и само да няма семейство. Да не бъдем отговорни, всъщност. И това всъщност така ли се получава? Идва, защото хората не искат да имат отговорност. Всички сме така. Какво означава отговорност? Отговорност означава човек, когато предприеме стъпка да има деца, той трябва да е наясно,
какво следва от това нещо. А не просто има някакво дете, което дали ще го гледа майката или бащата ще му стане много криво, ще види майката една сутрин, че не е чак толкова хубава, колкото си е мисли, и семейството го няма. След което бащата отива, прави друго семейство за една година и така нататък. Тези деца, това се опитвам да кажа, те копират това, което обществото им предлага. Да. Родителите също са обществото. Да. И ако основата на всичко това, което искам да кажа, е, че трябва да се промени в България модела на възприятие за морал, за ценности. Разбира се, това е в основата, общо взето. За да може да възпитаме дали родителите са разведени или живеят заедно, ти като нямаш стойностен морал, като нямаш към какво да насочиш детето и го обливаш с това, което и медиите правят. Ние сме в медии тук, но едни от най-големите манипулатори в обществото, това са медиите. Така, в България общо взето вече не е четвърта, е първа власт. Сега в момента, ако кажа нещо по-сериозно, по-остро, и става страшно. Аз съм наблюдавал в други медии, когато някой се изказва много свободно и обижда медията, и след това става страшно за този човек. И му се вадат и кирливи резини. Това е смешно. Да. Такива интриги сме ги гледали, продължаваме да ги гледаме. Малко са скучни вече, банални. Да не говоря за тия кръгли маси, дет с теб сме ходили, дет сме ги гледали, и след това един по един се започват кой какъв бил, изкарват се разни... Ако няма компромати, те се изфабрикуват. Естествено. За да може този човек да бъде... И виж сега, гледай, докъде сме стигнали. Децата това го гледат. Да. Колко деца гледат Сънчо? В 8 без 10. Никой. Плющат на компютрите, точно това исках да игри. Точно това исках да попитам. Ето медиите, тая компютъризация, общо взето, социалните мрежи, те се раждат общо взето с компютърче, iPod в ръчичка и почват да си играят на разни игрички. На 4 годишна възраст той има iPhone. Да, и това на какво го възпитава това? Аз не мога да го възприема, защото ние пък имахме съвсем други обстоятелства, които израствахме тогава. Друго детство. Друго детство, да. Имахме едно много хубаво детство, между другото. Играехме си на всевъзможни игри. Комуникацията между децата беше... Комуникацията между личности. Реална, да. Това е, това е много важно. Сега сядаме, чатим, децата коментираме, лайкваме, шерваме. То тръгва от нас. Не само от нас. Значи преди години нещата ни са стояли по този начин. Защото е нямало предучилищна, нямало е още на 3-4 години да започнеш да пишеш, да познаваш букви. Още от самото детство тръгва това. Преди години вие да си спомнили в предучилищна възраст, да сте сядали да пишете, да четете, да сте познавали просто буквите, едва ли. Значи първата задача на учителите в първи клас е точно това. Да научат да въведат детето, да научат как се пише буквичката А, как се пише думата мама или тати. Докато сега още учителката от първи клас желая детето да е напълно подготвено, напълно научено, а тя да седне на бюрото и да си чопли семките и да си пие кафето. Значи иска това дете всичко да знае, и тя да не се занимава, да не се ангажира. Едно дете, примерно, ще бъде напред с материала, другото по-назад. Естествено, както знаем, ще се обърне повече внимание на това дете, което е по-напред. А това, което е по-назад, има занимаване за него. Но ако родителите и занимаването ни обърнат достатъчно внимание на това дете... Има такава избирателност. Разбира се, винаги го е имало. Разделението винаги го е имало. Виж сега, то го има наистина, обаче има нещо друго. Ние не живеем преди 10 или 15 години, живеем сега. Говорим сега за тези условия. Вие знаете в тия условия какъв информационен бум има, технологичен бум, и ние не можем наистина, макар че аз съм против това нещо, но ние няма как да не сме в крак.
Да, и но нормално ние имахме е. детство, а сега тези деца Имаме. още от Трудно е. 3-4 годинки Нека да започват... видим, извинявайте, че прекъсвам, само да видим какво мислят и нашите зрители и на зрител на телефона. Добър ден! Добър ден, млади хора! Здравейте! Здравейте. Сега да чуете моето мнение на един човек, който вече гони 60-те години. Много ще се радваме. Слушах, много правилно говорите, обаче някои неща просто трябва да ви ги припомня. Както каза дамата преди малко, ще започна от нея. Наистина е така, още нямат вече децата предучилищна възраст, така е. Но защо се променят тези неща? Погледнете сега в България имат няколко общности. Погледнете българчета от 4-5 годишна възраст вече знаят буквите, чукат на компютрите, както казвате вие. А циганчетата какво правят, циганската общност? Аз се помня и от 70-те години, от 60-те години накрая. Сега какво правят? От 12-13 годишна възраст ражда деца, на 20 години вече момичето имат 2 или 3 деца. На тях пука ли им какво става? Или аз как ги разбирам нещата? Българчета се обременяват да учат и да от малки и си губят това, което трябва да изживеят като деца. И в първи клас, както казва дамата, да почне учителката да ги научи на А, Б и В и така. А циганчетата не че не ходят не само на училище, ами върват и против всякакви закони в България. Те просто само са свикнали да взимат, а не да дават. И тук вече в България сме разделени на две общества. И се чудим кое общество да хванем и кое да организираме. Тъй като българите са по-податливи, дайте да ги хванем са тези деца още от 4, 5, 3-4 годишна възраст, да ги вкараме в училище да учат, рано да завършват и да почват да работят. Не, те ще почват да бягат по чужбина. Те в България този начин на живот вече не им харесва. А какво правят циганчетата? Колкото повече ги карат да влизат и да учат, никой не им забранява нито да учат, нито обаче те нито учат, нито взимат някакви мерки да учат и просто България е разделена на няколко общества. Това нещо не го забравяйте. Това, което го казахте за семейство, за морала. Морал преди 20-30 години беше един, сега е друг. След 20 или след 30 години сигурно аз не мога да си го представя какъв ще бъде. Но ние вече не сме изравнени. Имаме няколко общества, на които дърпат. Значи България го смятам като, или обществото българското, с всички останали като едно болно тяло, което не може да му се направи диагноза. Един казва лекар, това е болестта, втори казва не, това е, трети това е и няма едномислие. Да, точно това е единомислие. Извинявайте, че ви прекъсвам. Да, много... Така разбирам нещата. Хайде да не ви досаждам повече. Ако има някой желание друг да се обади, да се обади. Много ви благодаря. Виждане. Ето, този човек спомена именно за това разделение, което го има в обществото. Да. И това разделение, според мен, го прави единствено и само държавата. Не го правят хората. В смисъл, аз познавам много хора, които нямат нищо против ромите. Аз лично нямам нищо против тях. Познавам също така много роми, които също нямат нищо против българите, но самата държава като че ли прави така, че да има конфликти между нас. Да, тези конфликти. Аз мисля, че ценностите при ромите или при турците или при арменците, ценностите там са запазени. Докато, много се извинявам, че ще навлеза в тази тема, най-болната тема в България, това е чалготеката. Значи, откакто навлезна тази чалга индустрия, всичко се обърна с краката нагоре. Значи, това не е нормално момиче на 12 години да води полов живот. От 4 годинки да започне да учи, значи то ще има възможност цял живот да учи. Но защо да започне да учи откакто е родено от 4 годишна възраст? Нека като нас, от 7 годишна възраст, да може това дете да не се изтърка докато стигне до 12 клас, за да има мерак и да продължи за напред. А то какво става? Ценности коренно се промениха. Момиче на 12 години започва да води полов живот. Тя до 16, до 18. Какво ще стане с това момиче? Значи пътя, по който аз съм преминала, тя в никакъв случай не може да премине. Значи аз съм започнала полов живот след 18, тогава, когато аз съм започнала да се изграждам като личност, като човек, достатъчно вече съм навлезнала в материала. Искам да кажа, достатъчно съм видяла в нета, достатъчно съм прочела в книгите, достатъчно съм чула от истории, кое, как е, що е и как трябва да е. Значи аз да се запазя като личност, това означава, че трябва
да потисна нещо в себе си, а не още от тази възраст да започна вече масово от 12, 14, 15 годишни по баровете, търсят си любовници, те не искат да учат. Това просто с извинение заприлича на... Така е. Наистина, фактите говорят. Значи много грозно, много грозно. Видим още един зрител, какво мисли тук по нашата тема. Добър ден! Добър ден, в ефир сте. Ало? Да, кажете, господин. Добър ден. Значи разговорът е много интересен, обаче ми се струва някакси така, че от време на време го разводнявате разговора, скачайки от тема в тема. Да, и аз така мисля, че. Но специално ми е много интересно. Значи, независимо от това, че скачате от тема в тема, смисъл нали, за цигани... Но те нещата са свързани, няма как да ги избегнем. Да, те са свързани, да, но отговора някакси на всичко, което коментирате в това, което казва този вашия събеседник. Вие според вас от какво зависи нашето развитие тук? Виждаме, че ценностната система се изражда. Вашия събеседник каза нещо по отношение на църквата. Цялата работа е именно се корени там. Всичките български проблеми идват от там. Защото той там използва една дума, която забравих много хубаво, беше за... Аз така разбрах, като липсата на вътрешна самокритика у хората. Значи най-големият проблем на българина е това, че той няма абсолютно никакво чувство за самокритика и при всякакви обстоятелства се смята за прав, независимо от това дали е грешно или правилно, той винаги абсолютно за всичко е прав. Значи, проблемите в България, пак така и аз ще скачам от тема на тема, но младата госпожица, което каза, нали, че при другите етнически общности някакси нещата са по-запазени, това наистина е така, защото при тях религиозното някак е останало и тези неща са свързани пряко с възпитанието, нали, на децата. За съжаление, мнозинството от обществото, нали, които сме българи, при нас протестите са най-силно върват на разпад. И може би причината е точно тази, която каза вашия събеседник, че българина няма абсолютно никакво чувство за самокритика и за някакси за вътрешен баланс. Защото наистина протестите, които текат в България, са толкова тежки и толкова необратими ми се струва, дано не се окаже правда, разбира се, че просто не знам как ще стане. Просто той беше прав, като каза, че в България няма църква, защото именно това е нещо, което би помогнало. Защото независимо от това дали има чалка, дали няма чалка, примерно мога да ви кажа, скоро се върнах от чужбина и минах през Сърбия. В Сърбия, дето се вика родината на чалката, но като погледнете, примерно, Сърбия си е направила магистралите, Сърбия обработва, като минете с рейса покрай магистралата от Суботица до Ниш, няма парче земя, което да не е обработено. Това някакси... Това не пречи чалката. Това просто е до някакви морални устои, които се поддържат чрез вярата. В нас това е разрушено. Вярата я няма, църквата я няма. Виждате нашите тук владици с какво се занимават нашия пловдивски приятел, така да кажа, митрополита. Просто, какво да ви кажа, те просто няма чудесно изказване. Искам разпад, че само Господ знае България как ще се развива за напред. Много ви благодаря за изказването. Искам само да вметна нещо за връзката между семейството и църквата. Значи, слушала съм, че в България, примерно в по-малките градове или села, има църкви, които нали, местния поп, когато види, че в дадено семейство има проблем, той отива, сяда с двамата родители, сяда и с децата и започва да се говори по този проблем. И той се опитва по всякакъв начин да им помогне, но за жалост това мисля, че много рядко се среща, но все пак го има в България. Добре, значи аз така да обобщиме общо взето темата и от основа, когато тръгва да се изгражда една личност, тя всъщност зависи от морал, ценности, религия, идеология или каквото и да е там, което да обединява този народ. Но основата е малко по-друга, за да дойде този морал. Значи има едно нещо, което е в основата на всичко това, което го казваш. Това е любовта. Да, тя е заложена във всяка Ако ти не можеш на едно дете да му дадеш любов, още от раждането, и през цялото му развитие да я поддържаш тази любов, защото ние имаме много изкривено
понятие за думата любов. Думата любов, вече като поизрасне едно дете, ние свързваме с купуване на... Не говоря за това нещо. Родителите, задоволяване на това, което ние си мислим, че детето иска. А то не е така. Ние купуваме компютри, ние купуваме скъпи игри, ние го правиме асоциално. Неговата любов, всъщност. Така ли се получава? Водим го на скъпи курорти, а децата искат да играят заедно. Той иска внимание просто. Децата искат да бъдат обичани от родителите си. Да. И това нещо, понеже ежедневието е забързано, ние сме в една изкривена държава, родителите имат толкова много проблеми, че в един момент децата остават леко на заден план, ама ние не го усещаме, че е така. Ние си мислим, че като имат хубавите компютри, когато всичко е направено както трябва, ходят на скъпи училища, ходят на филми и това е окей. То не е окей. Родителя трябва да общува с детето си, да му дава любов и съответно, когато това дете е закърмено с любов, можеш да изградиш всички останали ценности, за които говорим. И за морал, и за отговорност. А добре, ето той човека спомена пак, ще се върна. Този човек, това беше изключително много хубаво изказване. Много добро изказване. Да. Едно от най-важните неща е църквата. Църквата, да, точно това исках да... Ние уж се водим православен народ, а в същото време какво се получава? За това хората изгубиха и вяра в самата църква като институция. Но аз искам да кажа на тези хора, това, че църквата е корумпирана и не си върши работата, това не означава вие да нямате вяра. Да, това е така. Точно така. Мога ли да вметна нещо само? По повод на това, защото те чух, че казваш, ние сме православни. Да. Сега искам само да ти кажа един огромен балон, който е надут от църквата. Ами католиците кривославни ли са? Не. Значи това е едно клише, което се слага. Ние сме православни. Значи, по тая логика католиците са кривославни, евангелистите, те пък изобщо не стават. Това разделение е тръгнало от... Да, има толкова много разделения и основата на което е всичките тези деноминации трябва да разбират, че те са християни. Така е. Изчакай само за секунда. Защото всичко е заложено в общо взето. И само с две приказки. Да, и друг, като погледнем нашите водачи, които би трябвало те да са нашите водачи, де-факто за тях не трябва да обръщат внимание на тези материалните неща. Ние просто сме се шокирали в Пловдив да гледаме наши водачи с ролекси и с ролекс, с супер скъпи коли. Де-факто имаме толкова бедни му. Да, така е. Окей. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Темата, много благодаря за темата, е изключително интересна. И тук искам да обърна внимание на един момент, че трябва да изучаваме точно православието и аз ще се обясня защо чисто исторически. Да го разбираме и да разберем защо да е нашата вяра и защо тя не е съхранила 5 века, а в същото време за 50 години при липсата на православие и срива на нашата духовна система, ние сме почти съсипани и унищожени като нация. Аз напълно подкрепям жената. Не, само да ти кажа, това е така, само че... Това е истина. Това е истина, която води до голямо разделение. Аз това искам да ти... Толерантността, защото като кажеш православие... Да, разбира се, толерантност. Значи като